Вяра ще избие децата ви. Той ще ги отвлича през нощта. Не! Той е опасен, докато главата му не стане мой трофей. Аз казвам да убием звяра! Няма мир, дорде жив! Ще ни дебне през нощта. И децата ни ще глътне с тази чудовищна уста. Ще затрие той града риче и нас, докато спим. Значи време за труден бой сега. Тук да решим. През мъгли, през гори и през сенките в полето той кошмарен, но ли ще се спрем сега. Ще вървим все напред към чудовищния замък. Нещо страшно ужасяващо е там. Той е звяр с грозна паст, необятна. Лапи три, ногти зли, пет очи. Чуйте как той реве, няма кой да го спре, докато не умре! Трябва умри! Не, няма да ви позволя. Ако не си с нас, си против нас. Доведете стареца! Че не сте посмели! Не можем да допуснем да предупредят чудовището. Пуснете ни! Ще отървем селото от този звяр. Кой е с мен? Смелостта си съберете ви! Ще обсъдим замъка и ще се върнем с главата му. Трябва да му помогна. Аз съм виновна за всичко. О, тате, какво ще правим? Хайде, хайде! Ще измислим нещо. Знаех си, глупаво бе да се надяваме на нещо. Може би щеше да е по-добре въобще да не беше идвала. Възможно ли е? Дали е тя? Сакре блю! Нашественици! Нападатели! И носят огледалото. Викни, господаря. Ако искат бой, само да заповядат. Кой идва с мен? Плячкосвайте всеки каквото може. Но помнете, звяра е за мен! Простете, господарю. Остави ме на мира. Но, сър, атакуват нашия замък. Така няма да стане! О, Люмиер, да направим нещо. Чакайте! Знам! Какво да правим, господарю? Вече няма значение. Пуснете ги да влязат. Зяро!